Печелите ли пари от търговия на фондовите пазари или сте от тези хора, които ще чакате ни 10-20 години и които ограничават сами себе си, като се определят като дългосрочни инвеститори? Вие предпочитате да мислите като бедните хора, които мислят така или-или, т.е. аз или ще търгувам на фондовите пазари, или ще бъда дългосрочен инвеститор. Или предпочитате да бъдете от осъзнатите хора, от хората, които просперират и хората, които мислят така. Богатите хора мислят така. И. Аз и ще търгувам на фондовите пазари, аз и ще инвестирам дългосрочно. И ако вие сте от втория тип хора, ще се изкефите ли, ако в това видео аз, Иво Игнатов, ви покажа как можете много лесничко и много простичко да максимизирате до голяма степен вашата възможност за печалби от търговия, а защо не и от дългосрочни инвестиции? Здравейте! Не съм записвал видеа за инвестиции в акции от много дълго време. Нека да видим кога беше последното видео. Ще го погледнем в YouTube канала ми, Иво Игнатов. Така. 5 месеца. От 5 месеца не съм записал нито едно видео по тази тема и голяма част от вас, предполагам, знаете защо. За тези от вас, които не знаят, причината да не съм записал за тези 5 месеца нито едно видео е защото нямам какво полезно, какво ново нещо да ви кажа, нещо, което да ви помогне. Аз не обичам да правя съдържание тип пълнеж. Съдържание само заради самото количество. Какво означава пълнеж? Това означава да създаваш съдържание, било то видеа, статии или каквото и да било друго, много често, като по този начин се опитваш да излъжиш алгоритмите на съответните търсачки или на YouTube, на Google, да позиционира твоите видеа или статии по-напред, за да можеш да печелиш пари по този начин. Тази стратегия по принцип си работи сравнително добре, но аз не я харесвам, защото тя има предимно количествено изразяване, т.е. вие се опитате да печелите пари, като създавате много съдържание. Когато създавате много съдържание, се губи качеството. И това, което се получава, че първо вие губите времето си, но което още по-лошото е, че губите времето на хората, които ви вярват, на хората, които ви следват. Затова, когато аз създавам съдържание, винаги държа то да дава ползи на хората, които ще гледат моите видеа или моите статии. И не го правя умишлено, всеки ден трябва да публикувам видео, всяка седмица трябва да публикувам видео или да пиша статия. Правя го тогава, първо, когато на мен ми харесва и имам желание да го направя и го правя от сърце, и второ, когато мога да дам много хубави, много големи ползи за хората. Това е поредното видео, в което ще ви покажа едно супер простичко, супер елементарно нещо, което малко ме е яд, направо ми иде да си сдъвча лявото ухо, че не го открих по-рано, и то е свързано с инвестициите и търговията в акции, без значение дали използвате eToro като мене, или някоя друга платформа за търговия, някой друг брокер. Но, преди да стигнем до най-съществената част на това видео, нека да наваксаме и да видим какво се случи през последните 5 месеца в моя профил в eToro. Така, първото нещо, което се случи, че аз имам много малко продажби и много малко активност през последните 5 месеца. Основната причина за това нещо е, че както знаете, ако помните от предходните видеа, аз предварително бях настроил моето портфолио, доколкото беше възможно към онзи момент, и го бях подготвил за тази икономическа криза, за която ви предупредих още преди 6-7-8 месеца, между другото. А нека да видим кога беше този момент, в който ви казах за това, което предстои за тази икономическа криза. В YouTube видеото се казва в какво да инвестирам, ето това видео тук, преди 10 месеца. Тогава повечето хора още не осъзнаваха, че идва много сериозна икономическа криза. Аз тогава ви предупредих още в първите видеа, когато започна да говоря изобщо за инвестиции, ви предупредих и споменах и споделих с всички вас, че идват много кофти времена, много кофти инфлация, и тя в момента вече е налична. Инфлация тогава нямаше, т.е. имаше инфлация, но не се забелязваше.
Хората, които нямат опит, не можеха да забележат, че тя престои. Това беше нещо супер елементарно, защото когато всички централни банки започнат да печатат като ненормални пари и разредат парищата масово обръщени с 35-40% до момента, може би дори и повече, това означава само едно нещо – огромна инфлация. Но инфлацията има една специфика, тя по-бавно се разтваря, по-бавно се вижда, особено от хората, които не са финансово грамотни, и затова тези хора винаги губят пари, обедняват. Докато в същото време хората, които знаят за какво идва реч, знаят как да преразпределят своите активи и затова в такива времена те обикновено забогатяват, в най-лошия случай остават някъде около нулата, докато всички други хора обедняват супер много. И това са неща, които всеки ни от нас трябва да знае, всеки човек на над 16, 17, 18 години трябва да е запознат. За съжаление обаче в нашето общество, не само в България, по целия свят, 95% от хората със сигурност скоро ще запиша следващото видео и то ще бъде изключително ценно, защото там ще си говорим само за инфлация и за това кои активи в момента, поне според мене, са най-подходящи за тези от вас, които все още не са си разпределили парите по различни активи и не са направили диверсификация, къде е най-добре към момента да вкарате вашите пари, за да не ги изгубите, за да не изгубите тяхната покупателна способност, макар и вече да сте леко закъснели тези от вас, които не сте го направили. Та следващото видео ще бъде доста ценно и полезно и там ще ви препоръчам един прекрасен човек, който е българин и говори на български за тези от вас, които не знаят английски или други езици, който човек ви препоръчам с две ръце да изгледате всичките му видеа. Но това е за следващото видео. Сега нека да се върнем на акаунта в eToro, за да видим какво се случи през последните приблизително 5 месеца. В момента съм на портфолио, ще отидем на history тук горе, като кликнем. И то е маркирано вече за последните 6 месеца, както виждате. Ето вижте, само 4 промени за цели 5 месеца. Съм направил само 4 промени по моя акаунт, купувал съм или съм продавал. Както виждате, в случай това са продажби с съответните печалби. И тук има голяма разлика, защото преди тези 5-6 месеца аз осъществих много търговски сделки. Тоест купих много компании на ниски цени и подавах на високи и по този начин вие помните по-рано каква беше моята печалба, 5000 и нещо, като това е в долари, като в това число не включвам и дивидендите, защото аз имам и печалба от дивиденти, тъй като една част от акциите са акции, които ми носят и дивиденти. Причината да съм толкова неактивен последните месеци е именно настоящата криза и това, че пазара е доста шанта в момента и не е много добре да се правят прекалено много сделки. И тъй като аз тогава подготвих моето портфолио, помните ли какво казах тогава? Тогава ви казах, че аз се опитвам да се отърва от всички технологични акции. За съжаление не успях, нямах тази възможност. NIO, Nano Dimension, Bazin и тези двете, които са китайските за обучение, те са доста паднали в момента, както виждате, и последния път пак бяха много паднали. Причината за това е, че китайското правителство наложи яки санкции в Китай, което директно повлия на акциите на всички китайски или на почти всички китайски акции. Част от моето портфолио е в китайски акции, поради причини, които ви споменах и по-рано. Китай е най-силната икономика и най-бързо развиваща се в момента и затова има логика да инвестираме там, макар и с риск. Риска в момента е наличен и вие може да го видите след това, което направи китайското правителство, какво се случи с техните акции. Погледнете Alibaba, например, откакто аз съм е купил на цена, която беше приемлива, $223 усреднена цена, нека да видим, мисля, че доста, ето както виждате, доста транзакции, доста пъти съм купувал от нея, да се върнем назад. Та от тогава Alibaba, да я намеря пак, е паднала към момента, към днешния ден с 50%. Разбира се, това не е поне за мене и за хората, които са хардкор, които са с опит и които знаят за какво става въпрос, това не е голям проблем и не е причина за притеснение. Това означава, че обаче ще трябва да изчакам няколко години, докато нещата се поуправят. Най-вероятно няколко години, но може да са и повече, може да са и по-малко. Така или иначе, Alibaba има много добър фундамент и акция, която заслужава, особено в момента, това разбира се не е препоръка, но в момента, ако имах свободни пари, бих инвестирал и аз го направих, но този път не купих от Нью-Йоркската борса Alibaba, нека да отидем по-нагоре, а купих
Alibaba, както виждате, от Хонконгската борса, като тук съм инвестирал още 904 долара, освен тези, които по-рано бях инвестирал, 4465. Това е, може би, единствената компания, която аз ще задържа за много по-дълъг период от време, 5, 10, може би 12, 15 години, но разбира се, аз съм адаптивен към пазара. Аз не вярвам, че в близко време акциите ще фръкнат заради икономическата криза, която ще продължи доста дълго време, но това ще обсъждам на следващото видео. И за това, ако примерно която и да акция поскъпне много, аз ще взема печалбата. Аз не съм дългосрочен инвеститор, който губи ползи, защото се съм убедил, че ще държи акциите 10-20 години. Това е изключително тъпо. Няма лошо част от акциите да са ви дългосрочни. В моя случай Alibaba е най-сигурната дългосрочна акция. Но пак казвам, ако Alibaba фъкне с 30-40%, вероятно ще продам 30-40% от това, което имам, а може да продам дори и всичко, да изчакам спад и отново да ги купя. Няма логика аз да не се възползвам от движенията на пазара и да не търгувам. И аз съм дългосрочен инвеститор. За мен това е супер глупаво, но всеки избира сам за себе си. Аз не упреквам тези хора, техните пари ще бъдат изядени, те няма да го разберат, но техните пари ще бъдат изядени от инфлацията, трупаща се през следващите години, и от тежкия инфлационен данък, който повечето хора не разбират, който пък идва от много от преди настоящите години, в които живеем. Всичко това се наслагва и обесценява парите максимално. И един ден тези хора ще кажат, аз съм дългосрочен инвеститор, вижте ме какви пари направих. Да бе, пиш, ти си направил пари, само че тези пари са обесценени и ти всъщност си на загуба. Но ето това, което повечето хора не разбират, за това, както ви посочих на уебсайта InvestInfo, и търгуваме, и инвестираме. И краткосрочно, и средносрочно, и дългосрочно. Всеки сам си прави своите стратегии. Това е моята. Аз искам да взема максимума от всичко. Та, освен това, че пазара сега доста пада и покрай Китай, и покрай икономическата криза, в предните видеята ви казвах, че тази сума тук няма значение, освен ако не сте от тези дългосрочни инвеститори. Но дори да сте такива, пак няма значение, защото тази сума, примерно тази загуба, която ми се отчита в момента, е към настоящия момент. Ако утре пазара, то няма да скочи, но примерно ако скочи, тази сума може да е на зелено и тя няма никакво значение, докато аз не затворя всичките си позиции. Казвам го особено за тези от вас, които те първа ще влизат, не се шашкайте, ако виждате червено. Ако в момента погледнете, аз имам 27 акции. Те не са акции. Едно от тях е ETF, че едно от тях е криптовалут. 25 акции. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 позиции в момента са ми на зелено. Всичките останали 20 надолу са на червено. Да усещате да се притеснявам заради червените надписи на екрана? Не. И както и по-рано казвахме, има много ценни неща, които трябва да се знаят. Най-ценното е, първо, не губи пари, т.е. не си затваряй червените позиции. И второ, което е толкова важно, ако не е по-важно от първото, търпение. Аз имам търпимостта да изчакам Alibaba и всички тези китайски акции 5, 6, 10 години да скочат нагоре. Да, вярно, през това време инфлацията ще изяжда парите. Но когато ги затворя, искам да съм на печалба или поне да съм на нулата, но не и да съм на загуба. Друго, което се случи в моя акаунт, сумата, която бях вкарал до момента, беше 21 180 долара. Вкарах още едни 820 и закръглих цялата сума, която съм вкарал в акаунта си в eToro на 22 000. Както виждате в момента тук долу, имам Total Allocated 27839 и ако съберем тази сума с тази, ще получим колко пари има в момента и каква ми е печалбата. Между другото, можем да го направим още сега, защото и аз съм малко любопитен. 304,03, тази сумичка available, налични, плюс сумата от Total Allocated 27000. 839,13. До момента аз имам печалба от 8000, т.е. от 6143 долара и 16 цента. Как го получаваме? От 28000 вадя 22 000, които съм вкарал. Печалбата ми е 6143,16. Ако изваря на екрана моят Excel файл, където си записам нещата, ето го. Нека да извади калкулаторчето пак отгоре.
Както виждате, от печалбата ми, която аз си записам тук, може да има някой пропуск, но тя горе-долу е тази. 5585,39 долара до момента. Може да съм пропуснал някоя сумичка да вкарам. Има разлика между тази печалба 5585 и 6143. Защо е така? Ами, заради дивидендите. Те са допълнителна печалба, както ви казах преди това. Ето ги акциите, които ми дават дивиденти в тази колонка, може да ги проследите. Различните проценти, когато последния път съм ги записал, тъй като и процента на дивидендите се менят. Компаниите решават дали да ги повишават или понижават. Та сумата от дивидендите е няколко стотин долара, прибавена към тези 5585. Най-накрая би трябвало да се получи сумата от 6143,16. Това е общо с моя акаунт. Много малко дейност, заради състоянието на пазара и какво се случва. Преди това бях доста по-активен, натрупах доста повече пари от търговия, както виждате. В момента съм доста по-пасивен, наблюдавам, мъдро, чакам като хиена и дебна какво се случва с пазара. На това нещо му се казва търпимост. И това е едно от най-хубавите качества, което вие може да изградите, ако все още не сте го изградили. Или както казват мъдрите хора и мъдрите инвеститори, пазара е място, където парите преминават от ръцете на нерваците в ръцете на търпеливите. Тоест, вие може да бъдете доста успешен търговец и инвеститор, само като развиете едно уникално умение, което ще ви помогне не само в търговията, инвестициите, в бизнеса, а и в целия ви живот, и това е да бъдете колкото се може по-търпеливи, по-стабилни. И когато евентуално на вашия екран, без значение коя платформа използвате, видите такива червени символчета, може само да си кажете я колко интересно. А не да се шашкате и да припадате, както казах, тази сума няма никакво значение, докато аз не затворя позициите, което аз няма да направя. В интерес на истината, аз очаквам, не мога да кажа точно до кога, но очаквам от днес, в следващите максимум 3 години, тотално да се издъне пазара, т.е. всичко да се срине. И това, което виждате тук, в момента е като прадня в торнадо. Това е нищо. Всичко тук ще бъде на червено, но аз съм подготвил моят портфолио, казах ви го и по-рано. Както виждате, в момента всичко, което не е зелено, погледнете почти всичко, е от енергийни компании. Аз не случайно по-рано продавах технологичните компании, купувах енергийни. Това е LTC Properties. Това са недвижими имоти. Тази компания скоро ще я продам също, защото скоро и тя ще бъде на червено. В момента е с много малка печалба, 28 долара, но аз съм инвестирал и много малко пари, 319. Процента ми на печалба 879. Можем даже да штракнем и да погледнем кога съм задал да се продаде. Задал съм да се продаде на take profit на 40 доларчета. Което между другото, на колко съм е взел, на 31,98. Това са 8 долара печалба на акция. Може да не изчакам даже този период. Може като качи тук 15% да разпродам тази акция, тъй като скоро и тя ще отиде в червения сектор. Всичко друго, енергийни компании, всички в момента са на зелено, което е абсолютно нормално. Ние сме в икономическа криза, в много голяма инфлация. Инфлацията към момента е между 20 и 30%, нищо, че правителството ви казва, че е 7, 8, 10 и ви лъжат. Инфлацията между 20 и 30, по-скоро към 30, може би вече е прекрачила и 30, но това е невидимата инфлация. Не тази, която ви казват от телевизионните екрани, а тази, която мъдрите хора могат да сметнат. И вие като влезете в магазина да си купите сирени яйца, месо, кашкавал, може самия видите, че всичко е скочило 20-30%, някои повече. Така че не вярвайте на политиците, на техните глупости, вярвайте на това, което виждате сами. Разгледахме енергийните акции, всички са на зелено. Нека погледнем какво става надолу. Тези всички акции тук долу без тази са миннодобивни. Те добиват, изключваме и Алибаба също, разбира се, те добиват злато, сребро, мед, желязо. Това е следващия бум с завишаването на кризата. Освен енергийните компании, които са от първа необходимост, тези акции най-вероятно също ще скочат. Всичко това, което е на червено, не мога да кажа кога, също ще скочи. И вероятно тези ще скочат брутално. Защото винаги хората се усещат по-късно, когато вече инфлацията ги захапала яко и ограбва техните пари и тогава скачат да купуват. И тъй като в индустрията имаме нужда от всички тези метали, не толкова от злато и сребро, от сребро имаме голяма нужда, но от мед, от желязо, тези компании освен злато и сребро добиват и други такива ценни суровини.
акциите, които вероятно доста дълго време, най-вероятно с години, няма да мръднат, са технологичните компании. И на мен ми става много гадно, когато виждам някои хора в интернет как препоръчат на хората да инвестират точно сега в технологични компании. Купете си Тесла. Тесла е една от най-надценените компании в момента. И когато балона гръмне, той ще гръмне, неизбежно е, хората ще си грезат ногтите и ще се чуят как са могли да бъдат подведени да слушат хора, които нямат елементарна финансова грамотност. И след като получихте тази допълнителна информация, много се надявам да я разбирате, много се надявам да я чувствате със сърцето си, да асимилирате, за да разбирате откъде е духа на вятъра и на къде отива. Наобщо казано, ще говорим в следващото видео много за това, идват брутално гадни времена. Тази криза, която се зададе и която вече ни захапа, те първа ще става все по-брутална и все по-брутална. Мразя негативните новини, мразя негативизма, но обичам истината и моята работа е да ви предупредя за това нещо. В следващото видео ще си говорим много по тази тема. А сега нека да ви покажа как аз успях да максимизирам или по-скоро да се подготвя за максимизация на моите евентуални печалби, ако има възможност в условията, в които в момента живеем. И колко простичко е това нещо. По-рано предполагам, че съм ви показал моя watchlist. В момента съм на него. И може да видите една огромна разлика от по-рано. Тук имаше само 4-5 watchlist. Watchlist е ли за наблюдение. Това е място, където вкарват акциите, които компаниите или акциите, или каквито да било активи, с които се търгува през платформата на eToro, които ви искате да наблюдавате. Та, ако помните по-рано от предните видеа, тук имаше само някои такива. В момента погледнете за какво става въпрос. Колко повече са, и не само са повече, но всяко едно от тях в момента съм на нефт, бензин, нали, газ и въглища. Ще скролна леко надолу, вижте колко компании съм вкарал. Всеки един мой watchlist в момента е пълен с такива компании. Та, цялата стратегия е изключително простичка. Колкото повече компании може да наблюдавате, но не кои да е компании, след малко ще ви обясня кои компании точно наблюдавам, толкова по-голям шанс имате да правите търговия, да видите компания, чиято акции са много подценени, да я купите и когато скочат да я продадете и да си вземете печалата. Елементарно е, но до сега не бях намирал място, където мога да направя това нещо. Намерих един уебсайт, който уебсайт, за съжаление, и по-рано бях виждал, но когато намеря нещо полезно, не винаги имам време на момента да се съсредоточа, да го разгледам, да го прочета. И този уебсайт си го бях запазил някъде по архивите в някакъв текстови файл. И докато си гледах архивите преди седмица, може би, го открих този уебсайт, обърнах му специално внимание и тогава видях какъв много неприятен пропуск съм направил. Защото това нещо можеше да ми помогне много по-рано, но когато е писано тогава. Нека да посетим този уебсайт и да ви покажа как да направите всичко по най-простия, лесен и елементарен начин, за да завишите многократно възможността си от избор на активи и съответно да повишите многократно възможността си да правите печалби. Така, ще отидем на този уебсайт. Само да зареди. Уебсайта се казва Companies Market Cap. Както виждате, уебсайтът в момента има различни табулации, тапчета. Market Cap в момента е по... Компаниите тук са подредени по тези с най-голяма маркет капитализация. И ние можем да ги видим. Това са едни от най-популярните компании. Всички вие ги знаете. Apple е на първо място, Microsoft на второ. Третата е някаква от Саудитска Арабия. Мисля, че те се занимаваха с петрол, ако не се лъжа, най-вероятно. Alphabet, Google, YouTube, Amazon, Meta, Facebook, Tesla и така нататък. Та, този уебсайт е супер полезен, защото той ви дава цялата информация, от която имате нужда. Какво имам предвид? Имам предвид, че този уебсайт ви дава компаниите с най-голям market cap. Какво означава това? Едни от най-богатите компании и най-стабилните и, така се каже, от инвестиционна и търговска гледна точка, най-сигурните, особено от инвестиционна гледна точка. Но и за търговия са по-добри тези компании, защото малките могат да ви лъзнат много лошо. Големият плюс на този уебсайт, освен че ви дава всичката информация, това е, че той е подредил всички тези компании по ниши. Внимавайте в момента къде отива мишката ми. Ето тук горе, където е падащо меню, където пише подреждане по категории. Ако штрагнете, ето ги всичките категории. Може да си изберете, например, банки. Ако предпочитате да използвате банки, аз страна от тях. Бягам много надалеко от тях.
автомобили. Това е една от нещата, които аз искам. Фармацевтични компании. Друго нещо, което искам. Грижа за здравето. Трето нещо, което искам. E-commerce сайтове също. Beverages. Това са напитки. Coca-Cola, Pepsi. Облекла. Едно от най-продаваните неща в днешно време през интернет, а и офлайн са облеклат. Майнинг. Супер ценно и супер важно. Много отдавна говорих за тези компании и моето портфолио, може би около една трета, е в миннодобивни компании, защото то е предвидено да поеме удара от икономическата криза, която се задава и която все още те първа ще се разкрива пред нас. Real Estate, недвижимо имущество, и няма да ги изброявам всичките. От това място, подреждане по категории, може да си изберете. И какво правя аз? Примерно да речем, че майнинг, миннодобивни компании. Ето как правих нещата аз. Идам тук, копирам, но за да копирате, след малко ще ви покажа много по-прост и лесен начин. Да копирате ето това име, трябва да штракнете преди мишката да ви е станала на ръчичка. Нали? Отгоре копирате с Ctrl и C, ако работите на Windows, и с Ctrl и V, после поставяте или пействате, казвам на английски. Взимам тази компания, отварям си watchlist, лист за наблюдение, който го надписам както аз си реша. В случая, нека да отида на майнинг, за да е всичко както трябва да бъде. Ето го майнинг отгоре. Отивам на майнинг, в търсачката на eToro, пействам или поставям името на съответната компания и ако тя ми излезе, аз я добавям в моя watchlist. Както виждате, в моя watchlist има отметка, аз съм я добавил. Това съм го направил за абсолютно всички тези компании, които са в миноудобната индустрия и които, разбира се, ги има в моя брокер eToro, защото част от тях ги има, част от тях ги няма. Но повечето ги има не само в категория миньорство, но и във всички други. Та това нещо ми отне, не знам, по 3-4 часа всеки ден, продължение може би на 4-5-6 дена, не съм засичал, но работа е там, че пръстен на тази ръка, с която държа мишката, ме заболях. Така, този вариант, всеки път да го целите, е малко по-труден. Всеки път трябва да целите това място, да препъзнете мишката, да копирате. В момента, както виждате, копира и това нещо, което не е добре. Трябва ми само тази част да копирам. И става много пипкаво и сложно. Сега ще ви покажа колко по-прост начин може да го направите. На мен ми отне един ден преди да се светна, че мога да направя много по-прост, и този първи ден бая се мъчих. Бая се измъчих дясната ръка. Ето как да го направите. Първото нещо, което правите, отваряте един екселски файл. Предполагам, повечето от вас имат Excel на компютъра си. Ако нямате, в интернет е пълно с подобни безплатни програмки, подобни на Excel. Такъв файл ще ви трябва. Следващото нещо, което правите, отивате и примерно да речем, избирате си миньорските компании, искате всичките да си ги добавите във вашия лист за наблюдение в брокера eToro или който брокер вие си ползвате, няма значение. Слагате мишката отгоре, маркирате само тази част. Плъзгате с плъзгача надолу или дръпате с мишката и се старайте да не се показва ръчичката, ето така, тя тук даже не се показва, просто натискате Shift преди това на клавиатурата, натискате ляв бутон на мишката, за да маркирате всичко на екрана. Предполагам, повечето от вас знаят как да работят с компютър, затова обяснявам тези елементарни неща за тези от вас, които все още евентуално не знаят или са по-малки. Нека да го повторим цялото упражнение отново. Както сте в този лист с компании, които занимават с миньорство. Маркирате само първата. Дърпате додолу. Натискате Shift на клавиатурата. С ляв бутон на мишката штракате е тук някъде долу в ъгъла и по този начин маркирате всичко на вашия екран. След това натискате Ctrl и C или с мишката десен бутон върху някои от тези сини участи и давате копи. Ctrl и C е по-лесно. Натискате Ctrl и C. Идвате във вашия екселски файл, Ctrl и V и пействате или поставяте всички тези компании. Изчакате да заредят, нали, да се сложат вътре, да се пейснат. Готово. След това просто маркирате колоната, в която са имената на компанията и нейната абревиатура. Както виждате, излиза и знаменцето, т.е. страната на всяка компания. Копирате ги пак, Ctrl и C, само тази колона. Отваряте един най-обикновен текстови файл и ги пействате вътре. И както виждате, в момента са много по-лесни за копиране и няма нужда да се мъчите, както аз преди това се мъчих. Ето ги. Първата, Rio Tinto. Ctrl и C, копирате, отивате в eToro, пействате. Вижте как го правя, за да ви е по-лесничко на вас просто. То е елементарно, може би повечето го знаете това нещо. Влача си екрана и си ги подреждам от лявата страна на екрана. Отваряме eToro, влача си екрана,
подреждам си я торо от дясната страна на екрана. И така на един екран имам и двете. И ако искам да, примерно, да копирам вале, Ctrl и C, идвам, търся същата компания. Имам ли? Както виждате, аз вече съм я задал. И така една по една може да ги изрежете всички. Тези, които ги няма, няма да излизат. Тази пак има, пак съм я чекнал, пак е в моя watchlist. Така, тук има една китайска, умишлено ще копирам нея, дано да я няма, но мисля, че и нея има, защото ми е познато името. Така, има е. Да предположим, че не ви излиза, както в момента тя ми излиза, като съм копирал двете имена. Какво правите тогава? Тогава просто изтривате второто име и оставате само първото име. И търсите по този начин съответната компания. Защо го правите по този начин? Защото търсачката на eToro понякога може да прихване двете имена, но понякога може да не ги прихване. И за да имате максимален шанс да видите наистина дали тази акция се търгува и подава изобщо през платформата на eToro, вие пишете само първото име и ако ви излезе, си я чеквате и си я добавяте. Втория начин да го направите е, например, ако да речем искам ей тази компания. Със сигурност си тя има, защото я познавам, сега ще я видите, ето излиза. Но, ако ни ви излезе, първо, тя е с едно име, няма две имена, няма как да напишете само едното, да тесля дали търсачката на eToro ще го намери. Копирате нейната абревиатура, ето отдолу, NEM, и пробвате отново. Поставяте, ако има, ще излезе. Тоест, вие, ако компанията от едно име, правите един или два опита. Един път опит с името, втори път опит с нейната абревиатура. Целта е да може да се добавите колкото може повече компании във вашия watchlist. Сега към момента мога да ви кажа едно нещо, тъй като последните дни само предимно с това се занимавах. Компании, които са от Корея, много рядко излизат. Компании от Япония изобщо не излизат. Компания откъде беше пак? Не Чили, имаше някаква страна. А, от Индия. Компания от Индия изобщо не излиза в платформата на eToro. Това е към момент. След 2 месеца, след 5, след 2-5 години може да е друго, може да излизат. Така или иначе, аз пробвах над 50-60 компании от Индия, не ми излизаха и от Япония, и просто престанах да си тормози ръката, нали, да маркирам Ctrl и C, Ctrl и V, защото няма смисъл, просто ги няма. Всички три и от Южна Корея излизат, от Германия излизат доста, от Америка излизат най-много, Канада, Австралия, от целия свят, но тези двете специално Япония към момента, пак казвам на записане на това видео, Япония и Индия не излизат. Просто поиграйте си, вижте, ако излезе на компания, значи са почнали да ги добавят или вече ги има на борсата в eToro, но в моя случай не излизаха. Казвам ви това нещо, за да си спестите време и усилия в ръцете. Общо взето това е така, може да минете през всички ниши, които вас ви интересуват, да си копирате всички тези неща, да си ги сложите в Excel. Там да копирате иконата, която е с имената и абревиатурите, да си я поставите в един обикновен текстови файл, където ще ви е много по-лесно да си копирате, вместо да се мъчите тук да целите всеки път, кога ръчичка, кога е, нали, показалец на мишката, и да си ги сложите после в вашето портфолио, независимо дали използвате брокера eToro или някой друг. И това нещо ви дава един много голям избор от акции. Много голям избор. В момента сме на майник, нека да минем нещо друго. Нека да минем, например, на Cars, на коли. Пак ще дръпна пазгача. Ако едно време съм имал и съм наблюдал примерно 10 с коли, в момента погледнете. Не знам колко са като бройка, но вероятно са над 50 в момента. И във всяка една категория, която на мен ми харесва, е пълно с такива. Нека да видим в софтуер. Ето ги. Лекичко ще дръпам пазгача надолу, за да видите каква бройка. Погледнете колко дълго време си отивам надолу, а редовете са доста теснички. Много компании. Това нещо е, погледнете тези компании в момента. Предполагам, помните от предните видеа какво означава това. Това е най-ниската цена, за която компанията се е търгувала през последните 52 седмици, което означава за последната година от днешна дата назад. И това е най-високата цена на съответната компания. Първи ориентир на мене, като вляза, е да видя коя цена е паднала много ниско. Всички тези в момента, тези двете, тези четирите отдолу, те са почти паднали най-големия си минимум. Но много е важно да подчертаем за последната една година. Нали, това е първоначален ориентир, не означава нищо. Той просто тук стартирам да си търси компании. Като ги видя кои са паднали най-много, след това отивам в Yahoo Finance. Там правя технически анализ, поглеждам как се е движила цената през последните години, откакто компанията е изобщо на пазара. Като мен най-много ме интересува първата година, т.е. последните 5 години и всички останали.
И на база на това преценявам дали да инвестирам в тази компания, като нали, това не е достатъчно само, но е доста добър ориентир. Може да си направите и малко по-задълбочен фундаментален анализ. Аз не го правя. Аз просто поглеждам някои данни, които ме интересуват. Интересуваме активи, интересуваме пасиви на компания, интересуваме кешфлоу и някои други. Поглеждам ги, не правя коефициенти, не деля суми. Това го правят хората, които обичат да се играят с цифри и да правят по-задълбочени фундаментални анализи. Фундаментален анализ е хубаво да научите да правите по-задълбочен, ако искате да инвестирате за много дълги периоди от време. Тоест да бъдете от тези дългосрочни инвеститори, които мислят с перспектива 5, 7, 10, 15, 20 години напред. Аз за всеки един момент съм готов да продам една компания, ако тя ми донесе добра печалба. Не е нужда да продам всичките си акции. Може 30%, може 50%, може 70%. Та надявам се в това видео разбрахте, че цялото това разнообразие и повтарям, това са най-големите компании в света. Това са компаниите с най-голяма маркет капитализация. Тоест, казано, нали, то не е 100%, но казано по този начин, това са едни от, така да ги наречем, най-сигурните компании. И при това огромно разнообразие, аз тук не съм добавил всичките нищи, които ще намерите на уебсайт. Тук съм добавил само тези, които аз вярвам и които аз харесвам, за да търгувам и инвестирам с тях. Ето ги. Технология, интернет, продажби, това са сайтове, които продават през интернет. Електричество, софтуер, иншуранс, застраховки, semiconductor, това са полупроводници. Изключително хубава ниша. В момента има голяма нужда от такива неща, но заради кризата не са чак толкова актуални, колкото храната и енергията, разбира се. Клоудинг, облекла, healthcare, фарма, фармацевтични компании. Вие знаете колко са богати, колко добре продават, хората масово се разболяват, такива времена живеем. Cars, коли, food and drinks, храна и напитки, REITs, това са недвижими имоти. Нефт, газ, въглища, една от най-ценните в момента, както и майнинг. В този период и в следващото видео ще си говорим за доста дълъг период от време, тези двете ще бъдат много ценни. Има още много допълнителни, които може да погледнете тук по категории, по различни ниши. Някои от тях, примерно табако, тютюн не съм сложил, защото не се интересувам. Както примерно от ресторанти, също не се интересувам, особено в момента там е много сложна работата. С това покачане на цените, много ресторанти ще умрат, но не само ресторанти. Много бизнеси в следващите няколко години просто ще бъдат заличени. Уебсайт отново го казвам, аз ще го напиша и когато правя едиторството, редакцията на видеото ще излезе някъде на екрана. Се казва campaniesmarketcap.com. Това е поредното видео, в което аз ви давам много ценни, много простички неща, но които могат да ви помогнат супер много. В следващото видео, както казах много пъти в това видео, в следващото видео ще си говорим за една супер ценна, супер важна тема и това е настоящото, какво се случва. Но тази тема не е важна за инфлацията в момента и за икономическата криза, която се заформи. То не е важно само за момента, защото всичко в историята се случва на цикли. Спадове, върхове, спадове, върхове. Или т.е. кризи надолу, възходи нагоре, кризи надолу, възходи нагоре. Това, което ще гледаме в следващото видео, което ще си преговаряме, учим, припомняме и помагаме в коментарите, който от вас има опит, нека да сподели какво знае по темата долу в коментарите под това видео, е изключително ценно не само за настоящия момент, но и за след известно време, когато дойде следващата икономическа криза. И за да можем предварително да разчитем кога идва, за да можем активите, които са наценени, да ги продадем, да ги обърнем в активи, които са подценени. И така, когато има криза, ние да печелим пари вместо да губим. В края на краищата това искаме да правим и това правим. Благодаря ви, че бяхте с мен. Подкрепете видеото с едно харесване. Ако не сте се абонирали за канала и обичате хора, които дават само стойност, а не да ви губят времето с пълнежи и бля-бля в интернет, последвайте ме, ако нещо не ви хареса, пък винаги може да се отпишете. Това от мен е Иво Гнатов. До скоро, до следващото видео.